което искат да провокират колегите отляво. Да могат да бъдат забелязани, да могат да изтрият срама от загубата на тези парламентарни избори и, разбира се, да няма с какво друго да се представят пред българските си избиратели за това, което са правили или това, което биха могли да направят. Уважаеми колеги от БСП, само да ви припомня, че действително има участъци от магистралите, където може би колегите казват, че леко се чувстват дискомфортно. Но това са участъците, които бяха строени точно от кабинета Станишев. И това е точно в участъка около Стара Загора. Нека да припомним и участъка, който беше около магистрала Марица. Но само искам да ви напомня, че този дискомфорт е за доста кратък период от време, защото вие магистралите, които направихте, бяха 80 км и те бяха на три пъти по-високи цени. Докато управлението на ГЕРБ за всичките тези години успя да изгради магистрали и пътна инфраструктура 300 км. Така че имаме много по-голяма безопасност на движението по пътищата, намаляване на тази концентрация на тежки катастрофи и жертви, които отдаваме по пътищата. И това, което е изключително важно да ви се припомни, забравихте ли Цанков камък? Забравихте ли го? 16 км двулентов път за 100 милиона лева. Кое е правилното, бе, господа отляво? Вие забравихте ли този период? Право да имат изказвания по тази тема могат да бъдат колегите от Обединени патриоти, които не са участвали в управление, реално с министри, и колегите от Воля. А вие, колегите от БСП, просто си решете вътрешните политически проблеми и не дейте да ги прехвърляте тук от парламентарната трибуна, за да говорите за това, което ГЕРБ направи за всичките тези години като управление и получихме подкрепата за пореден път над 1 милион избиратели. Успяхме да направим тези 300 км с европейски пари, а не с парите на българския данъкоплатец. И само да ви припомня, че когато имахте възможност отново да управлявате със странната коалиция, която си направихте тогава, 2013-2014 година, колеги, забравихте ли, че по магистрала Струма, новата отсечка, вие спряхте да работите? Защото просто искахте да вземете сигурно комисионните. И от тази парламентарна трибуна политическа партия ГЕРБ и народните представители от ГЕРБ, които имат обществената подкрепа, ще продължим да работим само единствено водени от интереса на българските граждани и ние ще можем да отчитаме видими резултати, а не като вас, които знаем, че при вас всичко се спира и вие нищо няма какво да покажете. Но днес може да бъдете съдници. Не забравяйте, че сте управлявали 5 пъти и 5 пъти сте водили страната ни към фалит. Благодаря ви. Сега, господин Цветанов, вие за нашата организационна кондиция не се притесняйте. Ние сме във възход и работиме добре. Да, това е наш проблем, който ние се оправяме вътрешно партиен. Що се отнася до комисионните, както каза Драго, специалистите, разбирате ги нещата. Аз искам обаче да засегна един много важен въпрос и той е за спрените европейски фондове, как на нас ги спират, на вас ги пускат и че ние сме някаква антиевропейска партия. А, уважаеми колеги, ако сме такива, що непрекъснато оферирате Деница Златева да остане във вашия кабинет и да се занимава именно с европейските въпроси? Що се касае до Деница Златева? Ще започна от по-хубавата част. Искахме да направим една приемственост. Защото винаги казваме, че трябва да търсим точки, около които можем да се обединяваме, а не да се противопоставяме. И това, което направи господин Борисов, е да може действително да има тази приемственост, защото това е национална кауза и се надявам, че и за вас, защото за нас това е приоритет. Тук не искаме да даваме оценка на госпожа Златева. Но искахме да покажем, че действително това е темата, която и вие в политическите си декларации изразихте публично, че това ще бъде приоритет и ще получи правителството пълна подкрепа. Това е нещо, около което трябва да се обединим. Явно вашия подход и менталитет е да може да рушите, да всявате омраза и да вкарвате разделение. Ние от парламентарната група на ГЕРБ искаме страната ни да бъде стабилна. Искаме да работим по начин, по който можем да го правим и сме го доказвали във всичките тези години и подкрепата, която получихме от българските избиратели. Защото демократичният подход за едни избори
е когато те бъдат спечелени, дадената парламентарна сила да направи съответният кабинет. Никой не иска да се връща БСП на власт. Защото всички знаят, че БСП може само да връща страната ни от единствения възможен път – европейския. А вие сте хората, които искате да ни отклоните от него.